Ако ви се гледат футболисти, които играят баскетбол, можете да видите какво се случва. Футболният отбор на Черно море, който чака Лудогорец. Води тренировка в зала Владислав, понеже е много студено на стадион Тича. Ето го Владко Друбаров. Една част от футболистите играят баскетбол, другата е в дъното на другия кош, а тук играят футбол с ръце. Много интересна тренировка провежда старши треньора Илиян Илиев. Забавляват се и публика има даже. Много интересно, наистина много интересно. Но залата спасява студеното време навън, което ще става от утре и по-студено. Дани Мартин е много активно. Виждам, че комбинира с Живко Атанасов. Спират. Може би ще се сменят спортовете. Футбол с ръце и баскетбол. Всички футболисти са много въодушевени от това, което се случва, между другото. Явно им харесва да сменят тертипа на подготовка. А тук лично на мен ми е интересно какво се случва. Цецо. Панов към Друбаров и кош. Страшно охрумване на старшият. Двамата с Петю Костадинов са се разделили по един отбор и наблюдават. Много е интересно. Съвсем случайно се озовах в шумната зала и виждам, че Черно море набляга на баскетбол. Тежък матч чака моряците, разбира се, това вече съвсем сериозно. Готвят се старателно. Съчетават и физика и работа с топки. Виждате и с други топки оранжеви. В случая баскетболни. Така че подготовката за този двубой е много сериозна. Прогнозите дават много студено време. Дано няма чак толкова силно замръзнали терени, за да може да се получи един добър футболен двубой, защото и двата отбора са много технични. Ами това е, стига толкова. Виждате какво се случва. Имаш право да играеш с глава и с ръце. С крака не се докосва топката. А затова тази тренировка е много интересна. А тук даже нямаш право с глава. Само с ръце. Забавляват се момчетата, има нужда от такива тренировки. Но се справят изключително добре с баскетболната топка. Каним ви на мача срещу Лудогорец. Заповядайте, за да поддържаме духа през цялото време на стадион Тича.